Travel Vlog. В момента сме в Рим, часът е 6:30 сутринта и започваме нашето пътешествие от Вила Бургес. Ако ви е интересно и планирате пътуване до Рим, ще се постарая видеото да е максимално полезно и структурирано, така че останете до края. Приятно гледане! С Иван си организирахме пътуване за почивните дни до Рим, като летяхме петък вечерта, а връщането беше неделя вечер, така имахме 2 пълни дни да се потопим в магията на Рим. Кацнахме петък около 22:30 на летище Фюмичино и с влак стигнахме до Централна гара в Рим за около 40 минути. Билети купихме директно от влака, 14 евро на човек в посока. От Централна гара за 10 минути пешеходно стигнахме до мястото, което наехме. На сутринта станахме рано, за да можем да избегнем тълпите и да имаме повече време за разходка. В 6:30 вече бяхме навън и първата локация от списъка ни беше градините Боргезе. Там буквално бяхме само ние и 2-3 спортуващи. Беше тихо, спокойно и приказно. Бихме се върнали, за да разгледаме галерията и за да си направим пикник в по-топлите месеци. Следващата точка от списъка ни беше тераса Пинчо и площада Пополо. Извинете ме за произношенията, но ще оставим локации на екрана. Оттам преминахме и постояхме много малко, след което се отправихме към испанските стълби. Вече започнахме да огладняваме и да изпитваме нужда от кафе. Затова от близка пекарна си купихме круасани и еспресо. Полюбувахме се на стълбите и на спокойствието. Качихме се догоре, отново слязохме додолу и само искам да забележите колко е спокойно тук рано сутрин. Върнахме се на обяд и нямаше място къде да се размине човек, така че беше голям бонус, че ги видяхме в такъв спокоен момент и след стълбите се отправихме към мястото, на което искахме да закусим, а именно Ди Треви, който е в непосредствена близост до испанските стълби. На Ди Треви бяхме около 8 часа и вижте вече колко хора имаше, но гарантирам ви, това не е нищо. Минахме повторно на обяд и буквално разминаването беше трудно. И така намерихме си ъгълче, седнахме да закусим и да пием кафе, полюбувахме се на гледката и се отправихме към следващото място от нашия списък. Това е църквата Свети Игнатий Лойола, която пък е в непосредствена близост до Ди Треви и отвън изглежда доста скромна. Можеш дори да я пропуснеш, но отвътре е магия. При нас сте в друга епоха, истински шедьовър на бароковото изкуство. Разказвам ви историята и в Инстаграм, може да я прочетете в едно от видеята ми. Входът е свободен, а срещу 1 евро може да си направите селфи в прословутото огледало в центъра на църквата. Наистина изключително красиво място и много се радвам, че отделихме време. След църквата се отправихме към Пантеона, наредихме се на опашка за онлайн билети, но в сайта ни изписа, че билетите са изчерпани, затова се преместихме на следващата опашка, от която да си купим билети директно. Пред Пантеона общо има 3 опашки. Най-лявата е за билети, които да купите директно и да платите в кеш, средната е за онлайн билети и дясната е за билети на място и плащане с карта. Докато ние бяхме там, първата опашка, на която се плащаше в кеш, вървеше най-бързо. Билетите са по 5 евро на човек. Където и да застанете, все ще си купите билет и все ще влезете, просто заредете с търпение. Дойде ред и на паметника на Виктор Емануил II или Виторио Емануеле, където и на двамата много ни хареса. Тук от всеки ъгъл и тераса се откриваше разкошна гледка към града и наистина си заслужава да му се отдели необходимото време, да не бързаш, просто да стоиш и да се взираш в красивите гледки. На една от терасите има и ресторант,
където можеш да обядваш или да пиеш коктейл, но ние нямахме това време, така че си го оставихме за друг път, но идеята много ни допадна. Basta per venir via felicità, è una canzone pazza che cantare mi va, una musica che prende e che ballare mi fa. След като се насладихме на мястото, си наехме електрическа тротинетка и се отправихме към Ватикана и там вече опашките бяха феноменални, направо километрични. Ние, разбира се, търпеливо си изчакахме реда, за да разгледаме базиликата Свети Петър. След Ватикана бяхме толкова изморени, че седнахме на първото ресторанче в близост и ударихме на града. Дори не си спомням името, за да ви кажа да не ходите там. След неуспешния обяд, обаче, решихме да се възнаградим с нещо сладко и се отправихме към площад на Вона. Там от Дон Нино хапнахме жестоко джелато и още по-жестоко от тирамису. А след това от кафе, което беше превърнато в музей, си взехме много добро еспресо и се препичахме на площада. Както казах, след този маратон бяхме доста изморени, затова се прибрахме да се освежим и да се приготвим за вечеря. Хапнахме в Ла Фамилия, много приятен ресторант с вкусна храна и близо до мястото, на което нощувахме. А след вечеря се прибрахме и заспахме, за да събираме сили за ден-2. А това беше най-вкусното тирамису, което някога сме опитвали. Втория ден от обиколката ни в Рим отделихме за Колизеума и Античен Рим. Онлайн, може би седмица по-рано, купихме комбинирани билети от официалния сайт, като цената беше 18 евро на човек за Колизеума, Палатинския хълм и Римския форум. Часът на билета ни беше 12:40, като беше упоменато да бъдем там 10 минути по-рано. Ние отидохме доста по-рано, за да можем да си направим снимки, да се полюбуваме на Колизеума отвън и да закусим. Намерихме си китно ресторанче, на което имаше много вкусни закуски и ароматно кафе. Бонус – гледка към Колизеума. Важно е да предупредя, че на билета е упоменато, че не допускат в Колизеума с травел раници, така че ако и вие сте като нас и на същия ден летите, оставете си багажа на пунктове за багаж, каквито има на много места в града. А в нашия случай ние имахме възможност да го оставим в мястото, на което нощувахме и да го вземем преди полета, така че точно така и направихме. След като закусихме и си изпихме кафето, отново отидохме пред Колизеума. Още нещо, което искам да ви дам като идея, е да си носите бутилки за вода или като нас да си запазите просто шишето от вода, защото на Палатинския хълм и на форума има много чешмички и водата е питейна и не е нужно да давате 2 евро за вода пред Колизеума. Но пък ако искате, дайте, ваша работа. Тук вече сме на опашката. Опашката върви изключително точно. Не сме чакали. Казаха ни да бъдем 10 минути по-рано там и наистина в уречния час ние влязохме. В сайта на Колизеума ще видите, че има различни цени и пакети, като всяка цена включва различни опции за етажите от Колизеума, които може да разгледате, или пък подземието и арената, както и разбира се дали да бъдат комбинирани като нашите или не.
Лично за мен тази обиколка беше просто забележителна. Влюбих се във всяко кътче, ъгълче и гледка, която се откри пред мен. И честно да си призная, на мен 3-4 часа далеч не ми стигнаха. Бих отделила цял един ден на тези 3 локации, за да мога да сядам, да си почивам, да разглеждам, да се взирам във всеки ъгъл. Просто наистина, колкото и изморена да бях, страшно много се заредих, така че 3-4 часа не ми бяха достатъчни и, както казах, бих отделила цял един ден на античен Рим и на въпросните 3 локации, но с толкова разполагахме и съм благодарна и на тези 3-4 часа и успяхме все пак да видим всичко. Просто бяхме една идея по-изморени, признавам си. Тези градини бяха жестоки. Направо се едно си в някаква райска приказка. Толкова красиви пейзажи. Просто живописно, цветно, пъстро. Наистина райско място беше за мен това. След като завършихме обиколката си, избрахме ресторант за обяд, хапнахме, върнахме се за багажа и се отправихме към летището и така приключи нашето приключение. Надявам се да ви е било интересно, да ви е било полезно и ако ви предстои пътуване, не се притеснявайте, може да ми пишете с всякакви въпроси, ще се радвам да ви бъда полезна. Благодаря ви, че останахте до края на видеото и ви пожелавам приятно прекарване в Рим, защото Рим е нестихваща любов.